Почитаемый господин председател, госпожи и господа, членове на Столичния общински съвет, много уважаеми държавни ръководители, възлюбени братя и сестри, поздравявам ви сърдечно от името на Светия Синод на Българската православна църква и от моя страна с днешния светъл празник на любимата ни столица София. Молитвам от Бога благословение за по-нататъчно благолепие на града, вяра, любов, мир, здраве, благоденствено житие за жителите му на многая и благая лета.